Здравейте хора, аз съм Ники и в момента съм на село. Както виждате, тук май ще видите трактора. И сега мама и баба, татко и дядо и кучето ми Аркан, който е гигантско куче, в момента захапа сизето, от което пия вода. Гати кучето. Той направо е гигантски. Ама не немска овцарка, а е порода кангал. Направо той е огромен. Само 3 неща за Аркан. Не, да, 3. После ще го показвам. Сега, единият факт е, че много обича да близи хора. Особено краката или ръцете. Второ, обича бели да прави. Това е точно 4 факта. Третото е, че обича да го блъскат с количката. И трето, гони другите кучета, защото той е мъжки и отива и иска да отиде при женските кучета. Ама няма баба да гледа деца кучета. Сега ще ви го покажа. Само да ви кажа тайно. Не, нищо няма да ви казвам тайно. Обърках малко. И сега трябва да правя паркур карта. Не в майнката. И сега отивам при кучето. Казва се Аркан. И сега ще ви го покажа. Кучето ми Аркан, той е гигантския. А не питайте какво има на тялото. Не питайте просто. И даже той ако скочи това беше от видеото. И сега тук ако се чува някакво самоление, това е от трактора. И още едно, Аркан е много бърз. Най-бързия. Май най-бързото куче. Много бързо куче. Не знам, може... Не знам. Хайде, чао!